От Пиринска Македония до Северна България, от Шопука до Добруджа и Тракия, кръшни танци, буйни песни, шести национален фолклорен конкурс Оросевие Цървули Секинът, 1 май 2016. Скъпи приятели и ценители на българското танцово изкуство, и тази година Фондация Гайтан и Народно читалище Димитър Благоев 1956 канят всички танцови състави, фолклорни ансамбли и клубове за български народни хора от цяла България. Наградният фонд, както всяка година, е уникален. Заповядайте на 4 и 5 юни на тази истинска танцова фиеста. За повече информация на Facebook страницата на ансамбъл Гайтан или на телефон 0888 24 44 87. С медийната подкрепа на телевизия Родина.